Обръщението ми е към господин Костадинов. Простете. Да, винаги карта. Ние се държим цивилизовано и уважително към вас. Ние също имаме богато въображение. Аз винаги мога да ви назова Коцито Късопишков. Имам предвид човек, който пише с къси букви. Нали? Не бива да допускате, уважаеми господин председател, простащината на доносническа България. И когато видите представители на утайката на българската политика, доносническа България, да се опитват да задават просташки тон, държейки се просташки, включително и в момента, господин председател, направете необходимото да изхвърлите тази утайка от парламента, защото иначе ще изхвърлим утайката ние. И няма въобще да се колебаем следващия път. Разбрахте ли ме?